Така. Здравейте, радвам се, че дойдохте на курса. Днес ще си говорим за Vue.js. Нека Боря, първо да ви се... Ами да изтедеш нещата. Google Chrome, Node.js... Всичко си има тя карта, всичко. А, всичко ли има? Само петите стъпки, вие ще ви правите заедно. Добре. И виж само репото, ако моето репозитори, моето хранилище на GitHub, ако може си го напишеш набързо. Това е шеста точка. Така ми са, да. Да, казвам се Борис. Работя като фронтенд девелопер от Trio Interactive, занимавам се повече от 4 години като такъв. Имам, нали, извън фирми, но такива фриланс работи. Това ми е GitHub-а. Който иска Facebook-а, може после да ме пита. Така, та, какво е Vue.js? Vue.js е много силна фронтенд библиотека. Общо ето с нея могат да се правят много неща. Подходяща е и за малки проекти, и за супер големи проекти. Съответно, с нея може да си правите single page application, който не е наясно какво е това. Това е един вид, само една страница, само индекс HTML и не отиваш при сървъра за друга страница, общо взето всичко се апдейтва в една и съща страница. Идеята е да не се презарежда страницата. И съответно, нали, както съм обяснил, има някаква симулация, нали, Vue.js-ите, например, нали, има един плагин, който се казва Vue.route, там малко по-нататък ще го научиме, и с него може да си сменяте страницата динамично. И то прави така, нали, че в URL-а да изглежда, че се сменя нещо, примерно отидете на Home, About и така нататък. И то симулира, нали, за потребителите да се ориентират, че нещо се сменя. Но всъщност нищо не се сменя, това го прави Vue.js. И така. Та, историята накратко, създаден е бивш направо хакер на Google, Иван Юс казва. Той е работил много дълго време като техлид за Angular. И общо взето през годините, които е научил много неща за Angular, е решил да си направи някакъв собствен фреймворк, като вземе най-готините неща от Angular. И той това оказва, че, нали, иска да направи някакъв фреймворк, който взимам, нали, само нещата, които най-много са ми харесали в Angular, и затова прави Vue.js. Отделно, нали, той го прави супер лек и бърз, и това, затова е много подходящ за малки апликации. Съответно, нали, ако искаме да ни станат някакви сложни приложения за Enterprise, има всяки плъгън и се добавят всяки неща за, нали, нещата, които има нужда за да стане, нали, нещо голямо, което да ръце. Така. Та, тук за бъдещето, общо взето, доста добро бъдеще го чака Vue.js. Както виждате в момента, това наскоро правих някакво проучване. В GitHub има 126 000 звезди. Общо ето, нали, девелоперите, като теглим на нещо и се кефим на някакво репозитори от GitHub, и му даваме звездичка. Нали, това като нещо, като рейтинг, и забелязвам, че повече дори от React, въпреки че е с малка разлика, и повече от Angular. Съответно, това е едно от нещата, което може да ни наведе на мисълта, че Vue.js много ще напредне в бъдещето и ще има, да кажем, стабилно място сред React и Angular. Нали, нали ще ги измести, но нищо се знае. Под друго, това са предимствата на Vue.js пред Angular и React. Общо взето е много малък, много по-малък е от тях. Това е основната част, ядрото на Vue.js, много по-малко от другите. И дори с Vue.router, което също се... това е пакета, който се добавя към Vue.js, за да имаме динамични страници. Дори с него става супер бърза и малка. И бях правил проучване за едни бенчмарк тестове.
на които се правят едни изчисления и на Angular, на React, на Vue.js, и в повечето случаи, на повечето тестове, Vue.js по-бърз. Така че това със сигурност така. И общо взето има същите фичери и не е нещо по-обеден на функционалност. Нали, ако нещо ви трябва, просто го добавят като пакет. И това най-готиното на Vue.js, че няма нужда да учите някакъв допълнителен псевдоязик като TypeScript или JSX. Нали, общо взето JSX за React, TypeScript за Angular. Нали, така ги използват, но общо взето за Vue.js ви трябва само за JavaScript, което е супер готино и съответно по-бързо ще го научите. Така. Да, ето тук съм направил скриншот, че дал съм ви линк, после може да си проверите, ако ми вярвате. Така. Добре. Та сега... Само секунда. Да се ориентирам, че имам много неща на десктопа. Така, вие ми отидете там, където сте си изтегли файла ми от репозиторито. Чаче. И влезте тук на, така да се каже, да ви е папката 1-DOM manipulation и дайте дясно копче. Трябва да ви излезе една опция git bash here. Може ли само адреса на репото ли? Да. Да, разбира се, само секунда. Ето. Само ми кажи като го напишеш за да продължа. Върху папката с десния бутон. Е, нямаш ли git bash инсталиран? Е, как? Нямаш ли опция git bash here? Git bash here нямаш ли? Ами... Добре, пусни си git bash и навигирай до тази папка. Ако не ти е ясно, Валя ще ти обясни той да. Добре, ти готова ли си с адреса? Да. Добре. Добре, да кажем, че всички сме тука. Натискайте git bash here, дясно копче на папката. За който не знам аз с кой дали е наясно, обаче това git bash е общо взето нещо като терминал за Windows. И вътре може да си пишем някакви команди. Някои от тях са Linux-ки. За Node.js да уточня, че това е нещо, което с него може да инсталираме някакви пакети и да пускаме някакви функционалности и така нататък. Първото нещо, което ще направим е... Аз няма да прашвам, от вече го имам. npm install. NPM значи Node Package Manager.
G, което значи глобали, да инсталираме глобално. Ето този пакет. Който, между другото, все още не е работил с Git. Git всъщност значи система на контрол, за контрол на версиите. Общо взето, ако решите се занимавате с IT и да ставате програмисти, задължително трябва да го знаете. Моля. Enter само натискаш и трябва да ти излезе някакви неща без грешки. Точно е. Да. Пишеш това, което той пише. Команда. Аз сега казваш, инсталирай ми HTTP сервер. Общо ето MP, Node Package Manager, най-голямата JavaScript библиотека. Всичко има там, общо ето. Така. Добре. Сигурно. Готови ли сте? Имате ли успех? Който е готов да се дигне на двете ръце. Добре. Не съм харесва. И после телепак. Без пункта. Само. Добре, приемам, че е инсталирано. С командата ll проверяваме списъка на папките. Ако искаме да видим изкритите файлове, се пише ll la. Демек, това значи list all. И ето виждаме, тук имаме, понеже това е репозитория, хранилище на Git, и имаме тази скрита папка на Git. С командата cd, което значи change directory, отиваме в папката едно DOM manipulation, където като скунца. Добре. Удряме пак ll-la и трябва да имаме вътре индекс html, както виждате тук. Добре. Сега пишеме http-сервер. Така ще стартираме сервера. И си избираме, това са някакви предложения за URL с някакъв порт. Е, примерно аз избирам първото. Тук мога да копирате или с дясно копче копи, или с Ctrl Insert се копира, а се пейства с Ctrl, с Shift Insert. Значи с Ctrl копирате, с Shift пействате. И отиваме Google Chrome. Може само тук на по-високо да говориш? Да, казвам Node Package. Yeah. Here.
Брат, те ще пусна в тук начин, че не е някакво. Лош. Може да се разрази и да се трябва. Мача, не става без да се изискам да се вкарам се. Сам спомнал, откъде правиш това. Може ли това паролно? Може ли? Знаеш къде е Инстаграм? Ай, сега много бързо, че ще по друга страна. Друга страна. Да. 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 В смисъл, дори да си я така оформа, пак ще работи. Нали, предисно, аз просто покажа, че е хубаво да се пуснат с... Е, ще ти те се разбавиш само днес. Ама трябва да е много по-чудран, за да открият тази гледа. Извинявай, аз помогам, че добре, така. И на мен не ми излезе. И на тебе ли не ти излезе? Добре, ами направо... Отидете до файла и на семачета и направо индекс HTML два пъти и това е. Който има проблеми с HTTP сервер. Но по принцип това е хубаво да си го знаете, че може да си го инсталирате този пакет и да го отваряте по този начин. Ако има някакви грешки, просто копирате грешката, отидете при Чичо Google и я пействате и търсите проблема на решението. Така. Добре, ми може да отидем на едитора. Аз съм подготвил някакви неща, защото да си губим времето. Общо взето набързо ще ви обясня, инсталирал съм също и тази библиотеката Bootstrap. Само CSS частта, да изглежда по-готино, защото мразя грозни неща. Да, така, първо да ви покажа как се вика Vue.js. Всъщност първо да ви покажа, първо правите един div, по принцип не то направим вече, но се прави един div, който най-често се кръщава app. И казваме ето така. Така викаме инстанцията на Vue.js. Това е една инстанция на Vue.js. И за да свържеме този div с ID app, пишеме ето така, това се казва lproperty, демек елемент. И тук пишеме селектора на съответния div, който е съответно app.
това вътре, което, нали, е в скобчките, това е обект и вътре се конфигурира всичко в Vuejs, в инстанцията. Да го направя по-голям? Да, да, разбира се. Чай са. Да видя с какво се правиш по-голяма. Така добре? Добре. Следващото property на Vuejs е Data property-то. Вътре слагаме всички данни, общо в смисъл property-та, информация някаква и така нататък. То в принцип има много начини, но нали, това е основното и началното, така че ще започнем с това. И това също е обект. А между другото някой, ако нещо така много избързвам да ми каже, че аз нали, някой път не се усещам. Добре. Сега ще създадем първото property, ще го наречем title и с него ще скръстим заглавието на сайта. Това съответно нали, е property на обект и това value-то му е с ни string. Пишете си каквото си искате, смисъл това няма значение. Просто приемам тайтъл. Така. И това нещо, за да го изкараме да го отпечатаме, така да се каже, има един специален синтаксис, който общо взето може да му казвате interpolation или string interpolation. И ако искаме да извикаме тази променлива, това property, което направихме в дата обекта, просто пишеме title. Vuejs е достатъчно умен и интелигентно направен, че да разбере, че това е property title в обекта data, което го прави много лесен за работа. Общо ето. И сега просто си рефрешваме и виждаме, че има заглавия. Така, я се върнем, продължим нататък. Аз съм си ги записал нещата, да ме пропусна нещо. Така. Значи, другото нещо, което има в Vuejs, се нарича директиви. Директивите са инструкции, които давате на домен елементите в HTML. Общото може да правите с тях абсолютно всичко благодарение на директивите. И сега първо ще... Добре. По принцип, да знаете директивите, всички директиви започват с V и тире. И с това е името на директивата. Ние съответно ще използваме vOn, което е директива за event, за събития в JavaScript. Намек нещо като кликнеш или като ховърнеш mouse over
Мисля всички тия неща. Това е все едно, ако сте учили jQuery, все едно, примерно елемента on, клик или нещо от сорта. В случая имаме input и искаме да кажем, като напишем нещо на input-а, и да се отпечатва. И затова използваме ето този advent. Време трябва да се припомням. Извинявам се за което. Така. Значи сега искаме да направим, да извикаме един метод на това събитие. И това ще бъде update title, примерно. След това отиваме пак при view инстанцията надолу. Ще го намоля обаче с една идея, че много голяма страна и не мога да се ориентирам. Така добре ли ти? Да. Добре. Така, значи, за да направим метод в Vue.js, трябва да създадем обекта methods. Methods. Тук си слагаме всичките методи. И този как update title, значи правим е така. Update title. Това е функция, разбира се. Тази функция е с аргумент event. Само да ви уточня, че event няма нищо общо с Vue.js. Event си е defaulten object, който си е на JavaScript, и JavaScript си го има този обект. В смисъл нищо общо с Vue.js няма. И сега искаме да направим, като пишем на input някакви буквички, и това заглавие, което отпечатахме, да го променим с това, което сме написали в импута. Съответно, искаме да ретърнем този тайтъл, а за да имаме достъп до този тайтъл, трябва да използваме ключовата думичка this, за да имаме достъп до датата, до... Това си е view инстанцията, реално този this. Това е същото, между другото, важи и за методи. В смисъл, ако приемаме вътре на някакво друго място, извикаме някакъв метод, нали, пишеме this приемно името на метода. Това само ви го показвам, не е нужно да пишете. Та. This title е равно на event, това е този event, който ви казах. Target, значи input-а на този event, в смисъл това е елемента. И value е стойността, това, което напишем. Да, чай да видя, че мога да остана, ако не стъде. Добре. Сега. Е, това е нашия input и като почнем да пишем, ако сме го направили правилно, трябва да почне да се смея.
Само че на мен само дъто му изпух. Саша ми мисля, що? Ля, пунт. Така. Апдейт куриера. Изпуснал съм един метод да изтрия. Секунда съм. Значи отидете на ред 71 и изтриете това Vion Mouse Update координат. И после за сегмент. Я ви дали още плюя грешки. Добре, значи това е било само програма. Така, опа. Не е Internet Explorer само от. Я видим. Това е друго. Ами иначе ако ви се получава, трябва да е така. Рефрешвате, отидат тук и като почта да пише, трябва да ви сменя заглавието с това, което сте написали. Пробайте, ако някакви грешки нещо, казвайте. Тук има достатъчно добри хакери, които ще ви помагат с проблемите. Е, добри те, точно. Носи ми далеч. Чекай. Кой е? При вас получи ли се? Вие, как сте? При вас? Стана? На изпуска? До къде сте? Секунда. Ето. Зума, да. Така. Добре. Добре, път ще пише по-късно радовете. US клавиатура. US International. За да искаш всеки път
Разбрах? Да, това си. Значи я така ли пак ще повече? Така. Оставам, ако прави ли еро? Да. Ео. Чат, че тя е записал. Готова си? Да. Да. Добре. Така, явам до къде стигнахме. Даже между другото, ще ви покажа нещо. Това не е нужно да го пишете после за упражнение с къщи, може да си го направите. Само да ви покажа какво всъщност е този обект. Така. Вижте сега, като караме една буква, какво излиза. Първо това ви е обекта event, за който си говорихме. Виждате, той има property target, което също е този input. И съответно бая property-та има. И буквичката, която сме карали, я, както виждате. И ако променя, и съответно се променя, да, мой, на всяко натискане се променя, значи трябва да търся тук, но въобще това е този обект. Че ще го минимизирам. Така не знам, подобно добре се вижда. Така. Това не е нужда да го пишете, аз само ви показвам. Сега ще ги коментирам, че ще логваме и други работи. Добре, така. Значи сега ще си направим още една променлива, ще кръстим меседж. Което ще стринг, разбира се, не забравяйте кавичките.
пишете си каквото си искате. И ще направим един метод, който да печати това съобщение. За да имаме достъп, нали, помните, използваме ключовата думичка this и името на променената, на property-то message. Той ли сте? Добре. Сега, значи... Така... Първо да ви кажа... Нали, ако така го направим... Няма да става, ще ви върне функция, затова, нали... Като е функция, трябва да го извикаме като функция, да сложим двете скобички и да екзекютнем тази функция. И както виждате, в Vue.js, освен променливи пропъртите, може да печатате така и методи, които връщат разни неща. Добре, предполагам сте готови. Добре. Така. Значи... Да кажем, че искаме да направим един линк, с който динамично да го напълним текста и URL-а на линка. Ще направим така, ще добавим две нови пропъртита. Линк, примерно, към Vue.js. И link URL. Саши. Мисля, че беше vuejs.org. Да вия там. Така. Ето така. Ето тия двете неща ги направят, тия двете пропъртита. Добре, сега отиваме нагоре до 12-та подточка и разкоментираме. Има един шорткът и нали смисъл може и така да ги изтриете, но за да се научите да пишете бързо, трябва да знаете всички шорткъти на вашия IDE или едитор и там какво ползвате. В случая натискате Ctrl и наклонена черта надясно. И знаеш ли кое ти е наклонена черта? Чакай. Трябва ти е душират. Я да не пробва. Става. Добре. И сега искаме динамично да сложиме линка. И съответно логично, нали, би трябвало така да се слага URL-а.
link URL е така по силата на логиката, обаче не е. Както виждате, като посочите адреса, има една шльокавица. Тъй като това, което виждате тия проценти, това са някакви спейсове и общо ето някакви символи, които ти връщат тия къдравите скоби. Така че това, което искам да ви обясня, че всъщност този string interpolation syntaxis не може да се използва в атрибутите на HTML елементите. И затова, нали, ако искаме динамично да вържем тук да го сложим URL-а, аз ще го, само ще го копна. Ще го коментирам това, но преди го коментирам има едно също друго готино нещо на този едитор. С натиснете Alt, Shift и стрелката надолу и така ще мога да копирате това, да го дубликирате този ред. Alt, Shift и стрелката надолу и горното си го коментираме. Съответно, за да го направим атрибут динамичен, викаме една директива, която се казва vbind. И тази директива казва на Vue.js, хей, направи този атрибут да се ползва динамично. Съответно, като динамично вече, заради vbind, просто пишеме link URL. А тук, нали, да уточня, че на vbind, след vbind слагат две точки и името на атрибута. Това може да е href, може да е width, target, quote, set, всеки един HTML атрибут. Общо ето, всеки един HTML атрибут мога да го направя динамичен с vbind. И сега трябва да стане работата. Натискаме Vue.js и отиваме в родния сайт на Vue.js. И всичко точно. Така. Добре. По-друго. Така, да кажем, окей. Да кажем, че имаме една стойност и искаме да използваме тази стойност на много места. Обаче на едно място искаме да запазим първоначалната стойност на това нещо. И на другите места да кажем, че ще извикаме една функция, която ще го промени това нещо. Обаче искаме да запазим само на първото нещо стойността. И сега ще си направим една променя за това, примерно. Чао! Може да се окръстим initial value, примерно. В принцип това, като е последно property обект, може да наслагате запетая, но аз така се подсигурявам, защото някой път забравям и стане първа грешка, така че може да се поправите така. Ако не сте сигурни, че сте края. Така. Абе, направо може Ctrl F да напишете и 14 точка трябва да стигнете до е тук. На 43 ред се пара. Тук
Печатаме тази променлива initial value. Коста. Ето го. I am initial value. Супер. Добре, сега ще направим един метод, с който да сменим тази стойност с първоначалното, която сме задали. Демек, ето това тук ще го променим с един метод. Примерно, мога го кръстиме change initial value. Аз ги правя много дълги, но в принцип, нали, добра практика е да си избирате някакви такива имена на функциите, които да са ви наясно на вас какво правите и на другите, които след вас гледат кода. Но и възможно не е сбито, иначе сега съм се отпуснал. Така. И тук променяме стойността на тази променлива. Примерно new value. Така. Сега викаме тази функция. Отиваме пак на повеш. На 43-ти ред. И този път вместо самото property викаме функцията, която го променя това property. И както виждате, да, трябва да извикам функцията. Да, ето готово. Виждате два пъти I'm new value. Това е защото Vue.js е реактив и общо ето. Ако промените на едно място едно нещо и на другото място се променя, което е много така готино нещо и може да се възползваме от него. Обаче, ако искаме да запазим тук първоначалната стойност, използваме една директива, която се казва VLANs. И съответно, както виждате, на първото място е първата стойност, която си бяхме въвели в дата обекта. На другото място си е след като е променено от функцията. Така. Не те разбрах, извиня. Да. Ето, секунда само да го намеря. Тук? Да. Да. Тоест? Така. Добре. Сега искам да отидете на дата обекта и сега ще ви покажем как се печата HTML. Ще създадем една променлива, която всъщност ще бъде HTML код.
Link HTML ще се казва. И вътре пишете Anchor Tag. Айде, малко да разнообразим с Google. Така ли беше сега? Я, чай да си копирам право на линка на Google, че... Напишете си Google и си копнете просто URL. По-бързо ста. За и отида нов прозорец, може да си напишете Target Blank. Blank. А, добре. Така, добре. Сори, Ванка. Жените с прединство. Нищо. Добре, сега отиваме... Чакай, кой номер беше това? 15. Отиваме на 15. Тук по силата на логиката би трябвало да се случва е така работата. Да, ама не. И гледате Vue.js го плюе като стринг. Това едновременно е и странно и не, защото това всъщност е нарочно правилно от Vue.js за причини за сигурността. Тъй като е опасно да може да караш по този начин HTML код и ако някой атакува с cross browser скриптови атаки, това са някакви такива malware, outbound, някакви кодове и имате възможност да бъдете хакнати. Общо ето ако сорса ви, който използвате е някакъв хакер. И затова Vue.js като предпазна мярка, нали, го прави така, че общо взето всичко, което е между кадрите скоби, се отпечатва на края като стринг. И включително и HTML елементите. Дори да, нали, дори да е стринг с HTML елемент вътре, не се прави така. Общо взето Vue.js измисли, има една директива, която се казва Vue HTML. И с тази директива казваме, хей, Vue.js, искам да ми рендерираш тази променлива като HTML код. Така, и както виждаме, всичко е наред. Ето го Чичо Google. Натискаме, отиваме на търсачката. Даже между другото това би трябвало... Не, това няма ви да е грешка, но окей. И така, общото мога плюете HTML. Сега
Ще си направиме с консал. Отиваме тук при дата обекти, ще си направим една нова променлива, която ще се казва number. Тя ще е с първоначална стойност 0. Добре. Сега искаме да създадем един бутон, с който като натискаме да увеличаваме тази променлива приема с 1 и съответно ще викаме функция за това и затова ще направим една функция, която ще увеличава номера. Тя ще казва increase. Секунда. За да го увеличите с 1, може просто напишете 2 плюса е така, който му го знае този синтаксис. Съответно също и за минус, като напишете 2 минуса се намалява с 1. И сега всеки път като викаме този метод, числото на property-то number трябва да се увеличава с 1. Сега ще отидем, само спомня кой номер беше това. 16, отидете на 16, може с Ctrl и F, 16 точка и отивате на 55-ти ред. Тук съм ви подготвил предварително един бутон. И тук принтираме променливата номер. Number. За да го увеличаваме на бутона, трябва да използваме отново директивата vOn, само че този път на клик на бутона. Демек, събитие клик и вътре карваме метода increase. Сега, ако всичко работи, трябва да имаме бутон, който да пише increase number и като го натискаме, трябва да се увеличава. Ето както виждате, увеличава се всичко точно. Добре. Следващото упражнение, което ще направим е да създадем, то също си го има вече този div. Искаме да направим така, че като посочваме върху дива да ни показва координациите къде се намира нашата мишка. И за тази цел отиваме в дата обекта и правим една променлива хикс за хикс координатите, да нека хоризонталните координати от ляво надясно, това са колко от най-лявата точка до курса на мишката, колко пиксела. И даваме първоначална стойност 0 и съответно y координата за тази, която е, това е първоначалната точка от топ страницата на viewport-а до където е курсор на мишката. Така. Сега ще си направим една функция, която ще ви обновява координациите. Нека кръстиме update координат. Координат.
Един на ит. Като аргумент пак взимаме event обекта на JavaScript, това, което ви показах това преди малко. И даваме хикса да е равно на event.client x. Това е property пак на event обекта. Но да, си, не съм го ползвал, но мисля, че така беше. Ставаше проверил, нали има грешка. Така. Аз ще си направя малко така въздух между функциите. Добре. Сега видим къде трябва да отидем. Добре. 17-1 отиваме. Значи, първо тук слагаме променливите X и Y с interpolation синтаксиса, за да показва сегашните координати на това, което посочим там на елемента с мишката, да видим къде се намираме. И съответно използваме директивата отново V on, само че event се казва mouse move. Това е все едно да ховърнеш върху някакъв HTML елемент. Е така се пише. Mouse move е равно на update координация. Това е функцията, която викаме. Добре, няма един план проекта. Сега би трябвало... Чакай да няма някаква грешка. Добре, супер. Да, ма не. Секунда само. Да видя аз къде се греших. На кое зия? Client X. О, от тъто съм изял, да. Мерси. Простете за английския ми. По-скоро съм изял буква. Та, както виждате, като посочим върху нашето дивче, и мърдаме мишката, то ни показва сегашните координати, на които се движи курсора. Та-ра-ра-ра. Това е много готино. Добре. Че аз мислим някакво... Но...
Значи отидете на 18.1. Това е 65-ти ред. Тук пак ще увеличаваме номера, само че ще го направим така, че ще направим една функция, която ще му зададем с колко пъти да увеличиме неговото число, като аргумент допълнителен. Съответно, правим vOnClick. Примерно, increase by 3 ще се казва функцията. Не, също само increase by, защото тя ще, това ще е динамично, защото ще задаваме тук каквото си искаме. И първи аргумент ще бъде с колко искаме да го увеличаваме. Това ние в съответните случаи искаме 3. А другия аргумент ще бъде event. И event, когато го използваме извън инстанцията на view, event-а му слагаме долърче. Това е за всяка, общо дето за всяка ключова запазена дума извън инстанцията на Vue.js. Ако е извън това new view, event-а отвънка е с долърче. И сега, съответно правим тази функция. А тук между другото, отпечатайте номера ви, ето скронете надясно и като стигнете number, отпечатайте номера с string interpolation syntaxis. Number, променливата number, да се види все пак какво се случва. Добре, сега отиваме при методите и правим новата функция. Тя се казва increase by, както казах. Function. Има два параметра. By. Това е числото, с което увеличаваме до max 3. И event. Искаме да върнем Сансхона. Добре. Плюс равно на бай. Как кажеш? Трябва да е this number. Да. Така, аз вече сме на предтела и почвам да изключвам. Я видим какво направим. Секунда. Добре, бинго. Може ли по-високо лучи? Да, това е тройката, в смисъл, нали увеличаваме. Това е защото, имаш преди, че и горе се увеличава, не? Това е защото е реактив. Когато увеличиш на друго място една и съща стоеност, тя приема стоеността на всяка, разбираш? Защото използваме на горното място променливата number. Иначе ако... Просто това е за пример, в смисъл не е нещо. Нали, може да си я правиш и друго промени, бе. Просто за мен е бедно, че е. Е, виж, примерно, ако увелича номера горе, ще се увеличи и долу.
Просто използваме най-същата променлива и понеже Vue.js е реактив и на всяка... Ами това по-скоро за някаква... Да, в смисъл би трябвало да стане. Чакай да пробвам. Vue.js ми може да стане. Не съм го пробвал, ама би трябвало да стане. Секунда ви. Къде беше то другия от това? Така. Ама... Чакай са. Наше... Е, тук... Трябва да го рапнем това в някакъв так. Примерно спан. И... На него да му зададем вилан, защото аз съм го сложил. Е така свободно се вее. Мисля... Това, в което ти елемента трябва... Но и също. Явай просто. Само... Не би трябва да мърда. А, работя? Добре. Ето, нещо много интересно. Ясно се бех замислен. Та, това е вече. Сме напред за времето. Другия път ще продължиме. От сега мога ви кажа... До къде горе да остигнете? Колко и може да... Ами има още доста смисъл, но няма не стига време. Добре, имаме... Колко има фандък? Не, това е. Фандък 10 минути. Добре, еми, значи за тия 10 минути мога да кажа от сега. Да, нали, проекта ще ви е нещо от сорта на сайт-визитка и може от сега да си помислите концептуално как ще го направите. Примерно, нали, колко страници ще има, нали, примерно нещо от сорта, нали, за мен, така нататък. Примерно технологии, които знам или проекти и така нататък. Дори да нямате някакви проекти, може да си измислите някакви проекти или да напишете някакви измислени технологии. Аз съм хакер и хаквам банки. И така, общо ето, помислете само за съдържанието и после след четвъртата лекция, като обясним нещата, които трябва да знаете, тогава вече ще си приложите съдържанието. Просто искам от сега да имате достатъчно време, за да си създадете концептуално, примерно, и някакъв текст там. Да имате някакъв по-нещо, за да не губите време, защото с това ще имате една седмица да го направите. Може да покажеш също сайта на тук, където е документацията? Да, разбира се. И откъде е най-лесно да се гледа, за да се почне с Vue? За някой, който те първо го вижда. Да, ето това е сайта на Vue.js, vuejs.org. Много готино сайтче. Може ли само говориш по-висок, че... Накрая за проекта пита каква ще е темата точно. Какво там трябва да бъде и какво трябва да използваме? Еми темата е сайт-визитка, това е... Сема представяш себе си. Примерно ти си програмистка и си имаш собствен сайт. И казваш, това е моят сайт, аз програмирам, какво смисъл, може да си дизайнер, тургит на екскурзии, каквото си решиш, разбираш? Няма значение, в смисъл не е... Примерно, ако искаш, може да не е истинско, нали, може да не е лично, просто си измисли нещо, което те кефи, правиш. Обикновено, мога да съветне нещо, което те кефи си има прави, така ще вложиш повече страсти и ще го направиш по-добре. Портфолио също ще си. Да, да, то портфолио си е, да, мисъл, визитката, нали, примерно, всеки, който има визитка програмист, дали ще дизайнер, всеки си има секция портфолио, нали, дали ще са сайтове или там някакви картинки рисувани, etc. А от тук се от сайта, къде точно е документацията? Значи... може да започне от Get Started. Аз винаги като го видя този бутон почвам и е така, тук се почва дрън-дрън-дрън. Има всеки готини неща. Тук вижте, пише по-подробно за Vue инстанцията. Между другото има, нали, аз гледах да ви го представя някакво по-сбито, но... Нали, когато имате свободно време, може да си почетете и документацията, там много по-подробно обяснено
Може би ще го видите под друг ъгъл и ще ви стане още по-готино. И така. Та, това е от мен. Благодаря ви за търпението. Някой има ли някакъв въпрос? Да. Може ли да качиш файла вече, който сега ти си гледа в репото? В репото? Да. Да, задължително. Даже е, сега ще го направя. Така. Vue.js курс. Get status. Ето, между другото, който иска допълнителен урок от Git, ето както променихме до сега файла, ето така се добавя git add. All, това да добавиш всички файла, ако искаш само един файл, пишете пътя на името на файла. След това с git status проверявате, ако е зелено, значи може да го комитнете. Това става и така, git commit. С едно тире m пишеш какво си направил. След това удрате Enter. Принципно първо се тегли, примерно ако работите с други хора на ново репозитори, на ново хранилище GitHub, първо се пулва, за да изтеглите тяхните промени, ако имат нещо ново, и след това пишете git push, за да пушнете вашите промени. И сега желанието на Петя трябва да е удовлетворено. Така, нямаме. Ти ли си съставим? Тук между другото съм и качил и слайдовете от лекцията. Те са много, ама да се ги имат. Готов. И запазете си така както е сега файла и другия път ще продължим с него и така. Е, това е сайта на създателя на Vue.js. Не е много голяма, но... Машина е. Те, между другото, който иска по-сериозно се занимава, имат един сайт, който се казва View Mastery. И ако искате да си инвестирате и професионално се развивате с Vue.js, ви съветвам да отделите някакви долари да изгледате видеотата. Мисля тук на някакви месеци, но общо взето тук създателя на Vue.js работи с един друг, пич, който много добре обяснява. И това ще ви кача другия път, ще ви дам ресурсите. И още един има къде майн. Моля? Да, ще го таковам другия път, ще ги сложа линковете. Всъщност от този HTTP сервера отказваш ли същата? От кое? От HTTP сервера. Еми то реално може, аз после искам да го кажа, че може така да се пусне, но реално не ми трябва. В смисъл пак става, дори да се отвори като файл. А за следващите упражнения ще става ли пак без този сервер? Еми ще направя следващото, но мисля, че ще става. Въпреки, че за view работа няма да стане, защото там ще променя view работа. Кой не успя да се направи това с HTTP сервер, дето беше NPM install? Ти не успя? Не, да, много интересно, защото при нас стана, защото имаше Node.js. Добре, дай пакет. Значи, ако имаш 15 минути, сега ще трябва да направиш. И така, благодаря за вниманието.